Сега по Viber включваме Томчо Томов, ръководител на Националния център за оценка на компетенциите към Българската стопанска камара, за да разговаряме за причините, поради които безработицата нараства за втора поредна седмица. У нас, а пък според статистиката, броят на освободените работни позиции от началото на кризата достига 200 000 към 2 август. Казвам добро утро, здравейте, господин Томов. Добро утро, здравейте. Здравейте! Как изглежда пазарът на труда към момента и на какво дължим, разбира се, това, че за втора поредна седмица имаме ръст на безработицата у нас? Пазара на труда така се започва вече да проявява известна тенденция на увеличаване на безработицата. Пика на увеличаването в резултат на корона кризата вируса беше някъде през април, май. Наблюдавахме известен спад. Сега започва наново да се увеличава броя на безработните. По-сериозният проблем е, че броя на безработните, подали заявление, регистрирали се, е по-висок от броя на тези, на които е намерена работа, чрез услугите на бюрата по труда. Тази тенденция се дължи преди всичко на проблемите в сезонната заетост. Очакванията бяха да се подобри състоянието на безработицата, на заетостта в пряки сезонни дейности, свързани с туризма, хотелиерството, ресторантьорството, селското стопанство, но наблюдаваме някои ограничения, също и в сферата на услугите, търговията. Така че може да се очаква втора вълна на безработица, която ще бъде особено силна към късната есен и края на годината. Тя може да стигне и до 9-10% от безработица. Да, работодатели очакват наистина безработицата да скочи с над 10% и то през есента, както и вие казахте, а пък икономическата криза в България да се задълбочава и страната ни се нарежда сред тези, които харчат най-много заради коронавируса и възстановяването. Какви са прогнозите за това възстановяване? Не ви разбрах въпроса, извинете, не чух. Прогнозите за начина, по който можем да се възстановим от корона кризата. Тъй като се оказва, че страната ни е сред най-харчещите заради пандемията, а пък икономическата криза у нас ще се задълбочава. Значи, трудно могат да се направят прогнози за това възстановяване. Основният проблем е, че липсват приети се така мерки на национално ниво, общо валидни мерки. Някои дават ефект, други не толкова. Например, мярката 60-40 беше полезна. Нали, тя защити около 170 000 работни места, но същевременно много нисък процент от работодателите, около 3% от работодателите се възползваха от нея. На практика около 19% от предприятията пристъпиха към съкръщения, освобождаване на работници и служители. За да може да се направи по-съществена прогноза, е необходим анализ, задълбочен анализ по сектори и по региони. Най-общо казано, за сега прогнозата е, че икономиката, която ни е обвързана с глобалната икономика, с европейската икономика, ще продължи да се влошава в следващите месеци. Как да направим така, че да не стигаме до задълбочаване на този проблем и до безработицата, до повишаване ръста? Какво могат да направят работодателите, бизнеса, съответно, да, като мерки? Значи, това, което е важно и това, към което са пристъпили работодателите, е да оценят рисковете и да предприемат съответните мерки за стабилизиране, подобряване на рентабилността, стабилизиране на пазарите, но има някои механизми, които не зависят от нашите предприятия. Така, например, един голям сектор е автомобилната индустрия, предвзетите производство на компоненти, елементи, части за автомобилите, и тук влияе до голяма степен пада на покупките на автомобили в света.
Така че трябва да се търсят възможности и за пренасочване към други дейности, за по-голяма гъвкавост. Що се касае за заетостта, тя е функция на икономическото състояние на предприятието. Действително в социалната сфера мерките помогнаха до някъде. Въпрос е доколко време те могат да продължат. Но заетостта трябва да се разглежда на базата на тези анализи, за които говоря и по региони, и по сектори, и оттам да се изведат необходимите мерки, но не да се чака и да се реагира в последствие изпреварващо. Това, което могат да направят предприятията също, наблюдаваме една тенденция, че дори да не са застрашени работните им места, много качествени, способни, талантливи служители започват активно да си търсят работа в други предприятия, които смятат, че са по-стабилни. Има опасност много така работодатели дори да запазят, да съхранят работните места, да изпуснат ценни и качествени хора, така че един сериозен акцент трябва да се постави върху политиките по управление на човешките ресурси. Така че не трябва да се чака и да се бездейства смисъл да се види какво ще се случи, а по-скоро трябва много активно предприемане на конкретни антикризисни програми, но те трябва да бъдат специфични за всяко предприятие и за съответните сектори, за съответните региони, където нещата са различни. С вас сме засягали въпроса за заетостта, за работната ръка, за човешкия ресурс, за една такава пропаст, която може да се получи между млади и качествени кадри и такива, които са в по-напреднала възраст, а пък бизнесът не може да се възползва ефективно от тези хора. Как може да се разреши според вас един такъв проблем? Да. Напоследък и в политическата област, и в икономическата наблюдаваме все по-отчетливо един поколенчески проблем, който се появява. От една страна имаме безработица, имаме оптимизиране на персонала, но от друга страна продължава със същото структура та дефицита на опитни, на качествени, на квалифицирани кадри в много сектори. Така че предприятията трябва да търсят резерви и трябва да създават условия за удължаване на трудовия живот на хората, които са опитни, за съхраняване на тяхната работоспособност. Същевременно и да се съобразяват с възможното условие за по-бързо адаптиране на по-младите, новопостъпили работници. Изключително важно е да се акцентира и на възможностите за тяхното обучение, адаптиране, квалификация и на възможностите за сътрудничество между поколенията, за създаване на по-добър климат, за да могат хората да се ангажират по-устойчиво с своето предприятие. Важен аспект е и самата социална политика, която предприятието ще провежда, корпоративната отговорност към неговите служители. Могат да се търсят много възможности за облегчаване на работата на хората, подобряване на условията, подобряване на социалните условия. С още по-голяма острота стои проблема за нормативната регулация на наемането, кодекса на труда, другите нормативни документи, свързани с възможностите за по-гъвкаво наемане, освобождаване, намалено работно време, гъвкаво работно време, работа от дистанция. Изобщо трябва да се подпомогне, тук е основна функция на държавата и на социалните партньори. Трябва да адаптираме, да усъвършенстваме нормативната уредба към създалата ситуация, която се очертава и да бъде устойчива във времето.
Да, това е един интересен въпрос. Дали работата от вкъщи и дистанционната работа ще бъде нещо устойчиво във времето? Това ли е част от бъдещето ни? Да, за част от предприятията, за част от специалистите, хората на пазара на труда, това ще бъде нещо реално и устойчиво в бъдещето. Естествено, то ще се съчетава, тази дистанционна работа ще се съчетава и с присъствена, и с други гъвкави форми. Но сама по себе си дистанционната работа поставя множество проблеми, въпроси. От една страна те са свързани с психическото състояние на човека, с мотивацията му. От друга страна те са свързани с системите, чрез които ще се управлява, регулира, отчита този процес. Голяма част от предприятията не са подготвени, не разполагат с такива информационни системи, с специализиран софтуер, чрез който могат да поддържат връзка, да отчитат изпълнението на работата. Ето тук сега на преден план ще излезе факта, за който ние говорим от много години, че един човек не продава часове работно време, а продава уменията си, компетенциите си на пазара на труда. При дистанционната работа е изключително важно крайният резултат, който се дава от служителя. Много благодаря за включването и за разговора по темата. Томче Томов, ръководител на Националния център за оценка на компетенциите към Българската стопанска камара.